Сега нещо, което ще направим, ще бъде да изтеглим, да конфигурираме, т.е. да билднем U-Boot за външна ARM машина. Така, започваме с изтеглянето, ние ще го направим от официалното място, официалния FTP на U-Boot, което съм дал в презентацията на слайд 28. Линка заедно с командата. А, така, но на Кирилец няма да успя да пише, разбира се, в Linux. Но... сега първото нещо, което ще направя, ще бъде да изтегля този архив, да го имам на моя компютър. Така, това не става отново с wget командата. Вече го имам. Така, изтеглил съм го. Архива е .tar.bz. Следователно използвам tar xvfj, за да го разархивирам. Влизам си в директорията. И продължавам с следващото нещо. Вече трябва да се направя конфигурацията на Makefile. В случая това, което ние ще направим е да направим конфигурация за архитектура ARM, като използваме кросс-компилатор, който се намира на някакъв път. В случая пъти ни е където инсталирахме ARM non-Linux GNU/EAB. И този път е /op, /cold sorcery, /sorcery, G++, white, /bin, /arm-non-linux-gnu-eab, завършващо с тиренци. След това имам Space и платката, за която ще правим конфигурацията. Избрал съм версията LPP, защото това е най-разнообразната конфигурация и може да се ползва най-различни места. Готово. И вече най-накрая следващата ни стъпка е просто да хванем и да си... и да го компилираме това нещо. Препоръчително, но не задължителна стъпка е да си вкараме в User Local Binaries един MK Image. Просто да сложим един линк, т.е. да сложим ние шортка. Това става с команда tln-sf. И така, след като вече сме го билнали това нещо, ето вижда се при мен, че имам u-boot.bin. И когато стартирам през виртуалната ми машина през кемо uboot.bin или само uboot, би трябвало виртуалната ми машина да зареди uboot. Нека да го пробваме. Направо си копирам линк аз. Само ще трябва да направя малко изменение. Ако ще го стартирам от тази папка, трябва да бъде точка наклона chemoarm и след това трябва да има path to uboot. В нашия случай това не е в юзър директорията. Uboot. U-boot. И вече, когато ми изпиши версията LPB, това ми е стартираната виртуална машина, която работи с U-boot. Както виждате, команди като ls, cd не работят. Мога да поискам един help, да ви покажа какви команди има. Мога да print на всички конфигурации на платка, примерно print enup. И това ще ми каже какви ми са конфигурациите. Тоест имам baud rate 38400. Използвам за SATA-DIN или SATA-OUT и SATA-DER.
Serial. И интернет адаптер ми се води SMC 9.1.111.0. И така, приключваме с тази част. От Verstyle PP, за да излезем, използваме Ctrl плюс A, заедно ги натискаме, след това пускаме и натискаме Хикс. Ctrl A заедно пускаме Хикс. И вече така съм терминейтнал кемо виртуалната машина. Ако искате да дебъгвате по някакъв начин платката си или пък виртуалната си машина, която е на кемо по-скоро, използвате кемо системарм тирем верстап бинал график тире кърнал юбут тире малко s тире голямо s. Като по този начин ще би трябвало да ви се стартират да ви стартира още един инстанс, в който получавате информация за всяка една стъпка, която става при стартирането на юбут. Като голямото тире s изключва, т.е. замразява CPU-то по времето на стартъп. И за стартирате стартъпа, трябва да използвате C.